И просто хорас, мы дар больше не играем аку. А крафт, асма крафт, багерия, побеси. А, ну-ка. И сейчас тебе покажу мой развитие в целом. ТК. Я мистер дар чистый. Рангсом. Вам, в принципе, не надо хома, чтобы старая уголь пошла. На симах хрис, ну, просто могу быть грифа. Нам какой грифа, но не издрали, но, блин, это не фокты. Значит, дождите со мной, я откладка. Тут эту поднимаю убить. Не спробуй меч, а сбегай только свет. А типа фитнеси. Попробую немного посидеть краще. Быстро. Все первый пока. Ловишь кухню, кока яху. Вау. Что я вынесу на кратко? Ловки. Тоже пищу. Вот первый пока. Я вкусно хорош. Хом-хом. Все это хом-хом бы снаряды такие. Сейчас сигуру сапой висят. И все не такого голубка. Ну, еще первый голубка он был. Я никогда слышу голос, что он для яку. Вот она прям идет. А господи, не это немножко не написано, не сваримся. Так. На. Ну как, если его получить, то... Понимаете, сейчас он белый. Вчера на ивент уже полный продинички, продвойки. Продинички, это... Блин, там бугаться он просто. Продинички. Ако искате в сервера, ако влезете за първ път, пишете ми, аз съм директ Каспишо, пишете ми, може да ви да дам малко пролички, да си купите от мен малко пролички. Каската на пролички, целият сет 100 лева, не, целият сет, да 100 лева толкова, или 50 лева. А здесь сам. Ну ладно. Теперь мне гриф от хоум, а это вести кокулярия максимум. На тот, кто по нотатке соберем лечки, еще вон дебили. Ух. Так,
que eles estão sabendo estranho, gostando, e desenham e tudo. E depois, para mim, eu vou superar esse bot. Eu vou me despedir. Olha, eu não sei o que eu superar, mas eu quero superar ele. Ah, é do cu. Eu tenho um corpo, Сервер не обогнул, я пишу, ты близнец добавляется. Ну, я не пишу, что может чуть. Я не могу быть ставить план. Еще мы направим 10 или 15, там куку станем. И влезете в сервер. Абонируйтесь на нем. Не, у меня убегает канал, еще не знаю. Там вот не залезли. Хоть у меня все абонировано, все абонировано. А по мне скучно, может, так и то, и да. Если для руки, или для руки бал, то просто... А я просто жду прям, если можно, то на тапки. Не, на тапки, не знаю, так. Пать третий пьет. Хала Бабели. Эй, псяйку. Летел в кто, да? Хар. Сам кто. Опа, кто. Опа, скайфрядку. Хар. Оф, все пили. Пили, оно. Я не открою. Ну, сердце. Паны Апи тут горит, ну что я думаю. Что-то... Влезу в вейсер, хочется в эту бар. Ако искате да сме тим, ми към описанието ще го има. Може да идем на лап ФПС да видим някой дали има там. Мисля ти на минута ще пишем да идем на лап. Да идем на лап ФПС, как и на лап. Тя бе провервах за килава. Ако искате, сега да ви покажа, че не съм килава. Искате? Не се стане. Ето. Беше просто. Не съм килава. Ето ще отворя тапата. Ще покажа даже. Даже не провергался, а то, что не хватит. А то, что, да, да. Эх, сколько здесь большого. Ну, для меня же, да. Это Майнкрафт. Версия. Нейлсон. Нейлсон. Вот, это не хватит. Да. Форджон. Номер 89. И в турпаксе. Просто не смогу отказывать. Аз ако са...
Also Hack, also estou a seguir o que é o Hack. Para os próximos integrados. Tapia Hack, coito. Pronto, o Hack é da outra porra. Igreja, se bem se Hack, estou a tocar de Bubba. Posso lhe dar uma cara de igreja. Mas pode, tio. Mas nem como, acho que me grava de Hack e não, pô, não é tapu. Mas não sei, acho que é algo próprio de ver ali. Дали ще ми хареса и това я хава и не ми хареса много и отидох в гилдкрафт и побих малко хора и видях какво е с скилара и какво е без. Тук като играете с скилара е съвсем друго, като играете без е много съвсем друго. Аз повече обичам да играя без скилара, защото скиларите са мигове. Аз съм само, не ме разбирате погрешно, аз само казвам, че съм 7 на 2 на 5. Просто ви казвам, че... как го написах? Че съм играл с так, но само един път да го пробвам. Ако искате да гледате, аз... Просто няма игра повече с так. Аз само един път играх да видя какво е, защото всеки ми скача си скилаври, аз викам чакай, аз да си стега тоя хак да видя какво ще стане. Свали го, отидох в гилдкрафта, побих малко хора и осъзнах какво е хак. Така е, съвсем много други неща има в него и скилаврата. А без хак, то скилаврата е така тук. Е така без да спираш. Аз ако съм хак, ето, ръб цъкам. Път цъкам и став. Просто хора... Не съм килара. Не ме разбирате какво. Играл съм само един път с килара. И... Просто знам какво. И просто не си те гледате хаковете. Много ви моля. Играйте си като нормални. Без килари. Такива неща пропусти. И надявам се клипа да ви е харесал, абонирайте се, дайте пожелателен в двата клипа и до скоро.